състезание, европейско първенство за възраст момчета. U15 се води възрастта. Традиционно вече от нашия клуб имаме винаги състезател. В началото беше състезател, в момента са по няколко състезатела. За втора поредна година има 4 състезател, които участваха, което може само да ни радва. Състезанието се състоя миналата седмица от 13 до 19, мисля, че беше свободния стил. След това имаше момичета, имаше и класически стил. Но в свободния стил участвахме с 4 състезателя, които са Леонид Захарядис, Бождар Дамянов, Ники Илиев и Кирил Георгиев. Това са наши състезатели, които тази година премериха сили в националните шампионати, които си спечелиха място в съответно в националния отбор. Подготовката беше концентрирана, фокуса беше съответно европейско първенство, защото в тяхната възраст има единствено европейско първенство и Балканяда. Балканядата следва след Олимпиадата, но след Олимпийските игри на есен, но в момента това, което на първенството, което участвахме, беше с най-голяма тежест от първенствата, които са предвидени в годината за тази възраст. До толкова, доколко се подготвихме, всеки един си е дал равносметка, но това, което направихме като резултати, ние, нашия клуб, като част от националния отбор, беше нещо, което аз ще си позволя да коментирам и ще го коментирам със задоволство. Градивна линия, да всеки един участник излезе самочувствие с своите качества, извоюва победи, всички състезатели. Имаме европейски шампион, който е от Русе. Отделно имаме още 4 финала за трето и пето място, които са един от тях е Ники Илиев и имаме един седми, който е Леонид Захарядис. Какво ми прави впечатление като човек, който ежегодно участва в този турнир чрез тях, е, че постепенно това се превръща в една доста сериозна възраст. В нея децата влизат много подготвени физически и технически. И това, което ще кажа, че се гордея с това, което направиха нашите деца. Те наистина се представиха на ниво до толкова, доколко позволяват към днешна дата техните сили, възможности. Разбира се, винаги и всеки един турнир изначало е една проверка, макар и достатъчно сериозен, за да бъде и някакъв момент за равносметка. В смисъл такъв, работиш цяла година, отиваш и си казваш, състезаваш се, стигаш до някъде, казваш да, може и повече, или много се старах, но не става. Но това със сигурност е нещо, което ще накара децата да се стараят повече. В този ред на мисли, че всяко едно състезание, проверка, ние още във вчерашния ден, когато се прибрахме и сме вече в залата, продължаваме да мислим за следващото състезание, за следващата година, там където трябва да завоюваме вече медалите. От нашия клуб пак ще се повторя 4 състезателя. Единия е пети, Ники Илиев, изпусна си финала с голям физически потенциал, но в едни такива сблъсъци има и доста напрежение, доста очаквания и така се случи, че загуби финала. Но пак пето място на европейско първенство, похвално. Леонид Захарядис крачка назад остана, той е седми. Но съответно ще похваля него, защото наистина ако тръгнем да коментираме постиженията на един състезател в национален мащаб, хората се опитват да вземат медал. Когато станат шампиони, те трябва да се мотивират, да намерят точната среда, да се развият и да отидат и да вземат медал и навън. А тук говорим за въпросните двама състезателя, които участвайки на това първенство, стигнаха
единият на крачка от медала, другия беше буквално на точка от медала. Горд съм с всичките тях четиримата, които участваха, и това, че някои се представиха по-добре, на означава, че другите, които не са се представили, са ме разочаровали. Напротив, всеки един от нас, участвайки в такива големи първенства, взима своите уроци и трупа знания и авторитет пред всички. Надеждата е нашата надежда като треньори, като родители е в тях. Техната надежда е в това ние да сме постоянно до тях и да ги подкрепяме и да бъдем част от тяхното развитие. Колективна работа. Доверие. Това, което в общи линии мога да кажа, ако нещо в контекста на състезанието съм изпуснал да спомена. Мисля, че ти го описа достатъчно добре, както и благодарността, която поднесе, така го чувствах аз към момчетата, които се представи чудесно, независимо от класирането. Това говори за един интензивен и успешен тренировачен процес, който ти ръководиш. Прав ли съм? Аз съм част от тренерския екип. В нашия екип има още двама души, които... Много е пагубно, когато човек се вземе на сериозно и когато каже аз съм най-важния или не, няма такова нещо. В нашия клуб... лицето, аз затова така го. Да, аз съм човек, който създаде клуба и който винаги е бил и отпред, и така зад сцената, зад колисите, нали, който се опитва да подрежа нещата и да се случват лесно, да са продуктивни. Но в нашия екип има още двама човека. Това е брат ми, Янко Ханджийски, Александър Димитров, който е един от новите треньори, но доста подготвен с своите знания. Отговаря за определено звено в тяхното развитие и показва резултати. Колко часа на ден прекарват тези деца в залата? Те са ученици в спорт училище. По норматив те имат два пъти в дена по два учебни часа. Това са 4 учебни часа, те прекарват в залата. Но да, тук наистина аз държа да отбележа, че те не влизат в залата, защото това има задължение. Те са влязли в спорт училище, защото той им дава възможност да тренират по два пъти на деня. И на нас като треньори в рамките на тези две тренировки въпросни от по два учебни часа ние да търсим максимално развитие и физическо, и техническо. Наистина е много важно за развитие на един професионален спортист. Но държа да го отбележа, че спорт училище е много важен момент от тяхното развитие. И се надявам повече състезатели в нашия град да го разберат в различните видове спортове. Интересуваш ли се от техните оценки по други предмети, които изучаваш? Разбира се. Нашите разговори, ние имаме много разговори, задължително понеделник започваме с разговор мотивационен. Задаваме различни теми, които не касаят, разбира се, само тренировките, но и теми, които касаят техните разбирания за живота, тяхното израстване, което трябва да се случи, така или иначе. Но когато ние сме част от него, ние сме част от този процес, поемаме една, наистина, една отговорност, която касае повече разговори, повече обръщане внимание на чрез децата, които имат постижение, на тези, които нямат, и обратно, чрез тези, които нямат постижение, на тези, които имат. Наистина процесът е доста интензивен и текущ, ежеседмичен. Почти всяка тренировка не пропускаме да похвалиме някого, не пропускаме и да кажем слабостите на всеки един от тях. Мога ще кажа, че спорт училище дава страхотен шанс на тези, които искат да се развият. Да се развият и ако в рамките на
на тези две тренировки ние прекараме 4, това са 4 учебни часа. Със сигурност имаме едно време, което е преди тренировката, след тренировката, по време на състезания, събота и неделя. Едно семейство сме. Едно семейство и това, което аз като част от това семейство искам да, да го има като среда е да бъдем откровени, да няма лицемерие, да има една чиста среда, в която децата да, която децата да попият, тя да стане тяхната същност. Те да влизат и да бъдат откровени спрямо нас, спрямо своите партньори и най-вече спрямо себе си. Финансирането на спорта в община Сандански? Докато бях в общински съвет, мога да коментирам това, което се случваше тогава и със сигурност той е в положителен аспект. Нямаше клуб, който да бъде ощетен, нямаше клуб, който да не му беше обърнато внимание. Било то чрез подсигуряване на помещение за тренировка, на екипировка, на средства за участие на състезания и така. Ти беше председател на комисията по младежта и спорта, нали? Да. Към днешна дата все още годината е на средата и още нямаме наблюдения. Имам връзка с сегашния председател на спорта, но все още пак казвам, не мога да коментирам, защото нямам тази информация, която имах преди. Ще кажа едно нещо. Спорта е един от вариантите за туризъм в нашата община и той генерира страшно много средства в период, в който Сандански не е вариант за почивка. Всички го усетиха, особено туристическия бизнес и никой не може да го отрече. Януари месец, края, февруари, виждате и сега май месец, два турнира. Трите футболни турнира. Да, разбира се. Пловния. Разбира се. Ние като... Бизнеса го усеща много чувствително. Абсолютно. В нулевите месеци, когато няма много работа, тук има няколко хиляди души, деца, родители, организатори на съответните турнири, които харчат своите средства тук. Това тук със сигурност като обратна връзка към бизнеса и към спортните клубове, всички тези средства, които бизнеса генерира и които се реализират към общината като местни данъци и такси, дават повече възможности на общински съвет през неговите решения, съответно и на кмета, да подпомагат, да субсидират в съответните области спорта и да го развиват. Тъй като 900 секунди има времеви граници, към края сме, финансиран ли е достатъчно спорта, спортовете в община Сандански? Съвсем накратко да кажеш. Твърдо ще кажа да. Твърдо да. Със сигурност ще има много хора, които ще коментират и ще опонират и ще го спорят, но като човек, който само за всички... Да, за всички, които искат пари, трябва да разбере, че това са обществени средства и те се дават първо с молба, която е подадена изрично от председателя на съответното юридическо лице, клуб. Има алгоритъм. Разбира се, има наредба, която се позовава на закони. Всеки един лев, който се харчи по тази наредба, трябва да бъде по-точно, трябва да бъде спазена наредбата, за да има и общински съвет право и кмета да изхарчи тези пари. Със сигурност средствата са достатъчно, със сигурност те стават повече предвид градивната линия, която е подел спорта в града, чрез действията, пак казвам, на общината, на общински съвет и на кмета. И така, ако се случат нещата, мога да кажа какво ще се случи и до края на мандата. Ще има още много средства, които ще бъдат инвестирани, ще се развият още много турнири, те ще станат традиционни. Да речеме, в нашия спорт ние направихме един турнир републикански. В момента федерацията изявява желание да направим още два, защото условията са прекрасни. Да, благодаря ти, Кирчо.